Няма да ви казвам нищо, няма да ви поздравявам, директно започвам. Това е слънчевата Лъчезара, погледнете, само тя сияе. Много е щастлива, много е доволна, много разкрепостено и готино момиче. Ние имахме възможност да си поговорим малко. Между прочим, на всичкото отгоре тя си носи и микрофон, защото пее. Чакай малко, стой, отива да си вземе микрофона. Айде ще покажем тук с някакви нейни секунданти и секундантите обаче се скриха. Добре, разкажи ми. Вятърът ти влиза в... Виж, Милена, хора се не е като кученце. Просто това тя ме побърка. Побъркаш ме. Лъчезара е много отворена. Здравейте, аз съм Лъчезара, така наречената селфи. Само, че аз нямам нищо общо с селфито. Защото това беше пълен тъшак. Чакай, не употребявай нецензурни изрази. Това беше шега, искаш да кажеш някакво. Да, аз шега казах, всъщност. Не се чул нещо друго. Значи, историята е такава. Забавлявам се, както винаги, в Плаза. Реклама. Зле. Няма значение. Забавляваш се и? Това кога беше всъщност? Разкажи. Не знам, човек. Коя ден е било? От четвъртък до сега, значи 4 вечери подред ходя на дискотеката. Помежду другото, тази вечер е ретро парти, ще отида. Чуда се само каква пола да облека. Помежду другото, да. Историята е така. Да, четвъртък ти решаваш? Не беше в четвъртък. Да, на участие някакво. Беше на... Така наред... Добре, разкажи какво се случи. Не помежду другото. Как се роди тази идея? Ти казваш, това беше шега. В какъв смисъл? Шега. Просто с фотографа се шегувахме. Той обикновено обожава да ми прави снимки, защото моите снимки, както виждате, са винаги интересни. В същия този момент аз се снимах сама, но не там, а просто така. И той, нали, веднага спри да се снимаш сама, стой, аз ще те снимам. И викам, чакай малко, защото имам работа. Чакай да си я снимам. И правя така. Значи, не мисля, че нещо нередно съм направила. В крайна сметка се вижда просто бедро, нали? Добре, а защо мислиш, че тази снимка, твоя селфи, предизвика такава негативна, доста негативна реакция има в интернет, в социалните мрежи? Дори ти сама каза, че хора са те нападали. Общо взето, моето мнение е това, че точно защото нищо всъщност не се вижда, а е супер провокативна. Общо взето, нашия смотан народ тук, ако види някоя гола снимка, както... Значи, може... Не знам дали ми е заключен Фейсбука, ще го отключа, ако е. Всеки може да разгледа всичките ми снимки. Аз снимка по бельон нямам. Снимка без бельон нямам. Имам с... Как готвиш, как переш? Имам такива снимки. Интересно, защо когато дадена медия, която е супер кучешка, и направи така една хубава статия за мен. Благодаря, все пак много добре съм излязла. Защо не качиха снимки, примерно как съм сервирала на трапезата приготвени от мен ястия, как ги приготвя... Как точиш кори за баница? Не, кори за баница не точа. Обаче точилката само я използвам да праскам някой такъв нещастник като тия коментаторите в главата, но това е отделен въпрос. Защо не качиха такива снимки, качиха примерно само тези, дето съм с даден саксофон, с микрофона и роклята и тем подобни глупости. Защо са го направили? Това, защото са искали да те изкарат негативно, няма значение. Няма значение. Това ние виждаме, че ти си едно слънчево лъчезарно момиче. Чакай да те питам още нещо, да кажем по-скоро на хората нещо интересно. Хората, които са те обиждали, които са изказвали някакво супер негативно мнение спрямо теб, в същото време ти изпращат покани за приятелство. Нали така? Искат да са приятели с теб. Значи мога да такова. Може, понеже съм снимала разните писаници, мога да покажа как дадени определени хора, които, нали, единия, ще го цитирам. И как да имаш утре от такава дете? Моят отговор беше, че такива балъци като него в момента гледат децата на пичове, които са напомпали приятелките им, докато са седяли ето така в дискотеката. Ето така, нали, миличко и кротичко. Все пак излизаме да се забавляваме. Всеки има начин на забавление. Моя начин на забавление е да щурея. Другото, което искам да кажа... Искаш да изпееш нещо, може би, всъщност, защото ти се занимаваш с пеене. Нека и това да го кажем. Да, принципно съм певица. Добре, изпей нещо бързо, защото свършваме, моля те! Знам, разправят, била съм курва. Така, може да гледате предаването в V-Box. Останете с програмата на Нова телевизия и господари на ефира от мен. Приятна вечер, не се заливайте от смях тук.